за мен е удоволствие днес заедно с Исторически музей Панагюрище да представим съвместно техните експонати, тяхната експозиция и техният труд на това прекрасно място, Твореца Балчик. Горда съм, че можем да отбележим 145 години от обявяването на Априлското въстание, именно в Държавен културен институт, културен център Твореца и в архитектурно-парковия комплекс, където общо взето ние в тази част Североизточна България сме в дълг към героите на България, които повече от, така съм чела, 30 000 човека са били жертви на Априлското въстание. Повече от 200 села са били порутени, разрушени, опожарени и все пак ние трябва да бъдем благодарни на тези хора, на тази част от България, за това, че днес имаме България и България трябва да е едното всичко, че сме свободни българи. Едни думи, които на времето Димитър Сашемиров ги изрича в 1907 година, че Априлското въстание изправи българите на нозе, а пък академик Константин Петкаников ще каже, че Априлското въстание направи от българите народ. Наистина, в нашия край на този ден ние се поздравяме с честит празник, защото на днешния ден фактически ние заявяваме трайно, че ще бъдем политически субект на европейската сцена. Вече това е една голяма криза в Османската империя, източната криза, и идеята е, тя започва от Босна и Херцеговина, но идеята на българите е да станат център на тази източна криза. И наистина след успеха на Старозагорските събития, въстания, идва грандиозното Априлско въстание, което изпълнява заветите на апостола на свободата. Именно тук, сега ние пред вас, музейната институция, с помощта на моите колеги и изобщо и на екипът на музея, които не са тук, имаме възможността да правим изнесени изложби с движими културни ценности. Тук пред вас 78 културни ценности. Плюс това има и реплики, има и фотодокументални табла, за да бъде изложбата по-пълна. Именно в днешния ден българите заявиха, че са субект в европейска тема. Те изместиха източния въпрос да бъде българският въпрос. Дадаха се много жертви, като бяха споменати и цифри. Аз бих споделил, че българите с въстанието се идентифицират с Европа. Аз бих споделил пред вас, медиите, че историята не е поглед толкова към миналото, а историята е поглед към нашето бъдеще, как ще живеем, как ще се трудим, как ще вървим. Защото вие знаете, че още от Ренесанса се казва, че ако човек не погледне към миналото си, какво бъдеще ще гради. И ние трябва да свикнем с тези мисли, а не да загърбваме историята. Народ, който е оставил зад гърба си историята, без да се получи от нея, тежко на тези народи. За да има държавност, ние трябва да имаме нашите гербове, нашите флагове, нашите символи. И наистина, Райна Подгеоргиева Фудекова е натоварена да излезе главното въстаническо знаме. Март месец, Панагюрска дец и Стомашев, пред Георги Бенковски, няма да се спираме, това ви е познато. И имаме възможността пред вас ние да изкараме от нашия фонд, от архива, знамето, което тя сътворява през 1901 година, откъдето са всички известни снимки, което е автентично, защото всички са живи от поборците, които са имали участие с направата на това знаме. Тя го извезе, живи са и приятелките, живи са и художникът, който рисува сцените. И наистина това знаме, вие го забелязвате, позитива е на пурпурния цвят, символите, негативът е на зеления цвят. И когато тя го везе, това ще познаете дали е копия, дали е оригинал и т.н. Тя го везе с позитив и негатив. И вие виждате символ свобода и смърт, полумеса, пречупеността и тя тогава изплодира Райна Подгеоргиева 1901 година. Наистина да създадем тази изложба беше голяма тръпка, защото идваме на място, където общо взето не знаехме какво ще видим, къде може да я подредим и останахме изненадани, то много добре изненадани и очаровани от залата, която ни беше предоставена. Панагюрище, за да стане център на Априлското въстание,
има своите икономически и духовни предпоставки. И с голяма част от културните ценности, експонатите, които представяме тук във витрините, говорят точно за този икономически и духовен напредък на Панагюрище. Това говорят и носиите, или така нареченото градско облекло на Панагюрище, които виждате в къта. Те представят панагюрци наистина като едни малко по-строги хора, но за сметка на това и по-богати. Да, нашата носия не е цветна, не е ярка, както по-голяма част от носиите и страната, но за сметка на това е впечатляваща дотолкова, доколкото говори за така просперитет и за финансови възможности. Защото с всички детайли в панагюрското женско облекло най-вече говорят за това, че семейството е богато. Басенето не е замислено като военна операция, конкретно, но все пак свобода се печели с оръжие, с воюване. На война се отива с оръжието, каквото е, с което се разполагат и българите по това време в нашия край. Въпросът за въоръжаването на останалите, събират се пари, поръчват се от редица места, от Вашко, от Сърбия, от азиатските граници на империята и се закупуват най-различни. Ако обърнете внимание, бързали се с подготовката, всеки е трябвало да си набави оръжие. Войводата Менковски описва какво трябва да бъде. Пушка, два пиштола, ако няма два пиштола, револвер. Предпоследната витрина са изложени револверите, такива каквито са били на въоръжението в останалите. И ако бъдете на най-самоделното оръжие, ще видите, че там още каниите, дървени канини личат следито пилата за дърво, грубо обработка, не са имали време просто да го изпипат. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.